Инцидентът стана тази сутрин на пътя Русе-Силистра в района на Мартен. По неизяснени за сега обстоятелства, 40-годишният шофьор изгубил контрол над автомобила, напуснал пътното платно в дясно, завъртял се, преминал в насрещната лента и се блъснал в край пътно дърво. В резултат на удара са пострадали водачката и тримата пътници, един мъж и две жени, които са транспортирани в Русенската болница за оказване на медицинска помощ. Лекият автомобил, който е с разградска регистрация, смачкан до неузнаваемост. Цяло чудо, че по това време не се е стигнал до по-тежък инцидент, тъй като пътят е изключително натоварен заради Дунав мост. Четири некъде доха, четири пътници, доколкото бяха били вътре. Ами, какво друго, една пожарна имаше. Бързо ги, нали, возиха до Русе. Въпреки че участъкът е прав, не са редки случаите, при които шофьори губят контрол и се блъскат в дърво точно на това място. В конкретната ситуация, влияние върху реакцията на шофьора са оказали гъстата мъгла и хлъзгавия път. Причините за ПТП-то се изясняват.